знам тук дали ще се хване. Мисля, че се хваща идеално. Дом, айде. Ела. Айде да разменям. Айде, момче. Давай. Айде. Оп. Оп. Тая топка ти е любима, нали? Айде. Айде. Седни. Браво. Айде. Сега разменихме малко по-голяма топка с тази малката. Но е склонен. Това е важното, че е склонен да разменя. Има моменти, в които не иска. Държи си го и край. Айде да разменяме. Айде бе. Не щеш. Добре.